Много време ми заема от свободното това да играя Diablo. В смисъл в момента изключително много играя Diablo 2 Resurrected. 40 евро се платих за тази игра и си играя почти... Не почти, всяка вечер си играя. Няма почти. Всяка вечер, няма вечер след да не играя. Но днес реших малко така да играя Fortnite, защото виждам, че сезона скоро ще свърши декември месец. И викам малко да дигна така левали, за да мога да взема някакви скинове, все пак съм си купил Battle Pass-а. Нали? Накрая пък, ако се наложи, мога да купа няколко левали. Ще видим какво ще. Надявам се този път да не умра. Да, ясно съм минал и аз малко ми трябва YouTube да видя. Но това е място, където нещо е крашно от сила, ама. Какво се опитваш да правиш? Какво трябва да правя? Ого. Идва зона, няма как да стане. Да, ясно ми е, но идва зона.
Вярно ли, че ти се родила още едно дете? Ми, да, то вече е на една година. Опа, респалнаха се. Да ти живо и здраво, мерси. Колко са до мене? Какво става? Ох! Какво направиха ти с бе? Много спамят, много спамят, много, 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 много спамят. Ето тук двама отида да е. Нокнах един. Един ако нок, един е нокнат. Само да те убие. Браснека, видя ли? Бягай след това, чула. О, тук има златен скар. Взимай, взимай. О, не, махам се. Не. Има хора. Подборта. Много спавят иначе. Той има май снайпер, най. Добре, какво ми е трябва? Брат ми, брат, я оставя тук. Добре, тие само спамат ли? Кво става? Поле ми ръжкат. Не се креси ли сега? Какво? Не, но... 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 Не, но